Готово. Добре, така, снимаш. Нека, стой в тази позиция, ма следвай. Домен! Домен! Браво! Сега той води, виждаш ли? Не го води Бари. Ето, браво. Как му беше името, че се го забрал? Бари. Бари. Награда ще вземе ли? Браво, Домен! Що му взема награда, всичко е бомбон. Значи, когато се продължава да снимаш, за да изговори нещо. Когато върви правилно, команда браво и лако. Когато се дръпне, повода нагоре и назад, команда Домен. Домен! Ето е командата. Браво на момчето! Чудесно! Браво, Домен! Чудесно! Имаш ли един момент да ще тръгна? Чудесно! Не е смешно. Браво, Домен! Браво, моето момче! Браво, Домен! Стоп на